Детските ми спомени от началните класове ме отвеждат до въпросната могила и образователна училищна екскурзия. Днес пак съм там, но няма кой да разкаже за скритите в могилата исторически факти или най-малкото да ме посрещне, да ми даде образователна брошурка или поне да ми каже като турист къде да се снимам. До могилата се стига по черен път, минаваш покрай селското сметище и ромската махала. Гледката на изхвърления буклук и локви не подсказва, че ще стигна до обект, който има какво да разкаже на света за съграждането на човечеството. След слизането от автомобила и дворет на кълта и разбитото стълбище, които водят до счупената от времето конструкция. Кметът на село Караново Николина Стефанова разказва, че е получила сигнал за набезите над могилата от полицията. С Веселин Игнатов, археолог, вече от Сливен, и с криминална полиция Нова Загора отидахме на место, при което установихме, че от силния вятър има счупени две платна на могилата. Нищо няма зимато от вътре, всичко си е на место, включително и компютъра, който се използва там. Имаше информация, че и маняри са копали в основата. При огледа се установи, че няма нищо разкопано в основата. Имаше съмнение, че в нивата, която е частна и е изорана от земеделеца, който си я обработва, са видели някакъв голям изкуп и по него съдят, че две колесници има извадени от там. Стефанова коментира, че представителите на Министерството на културата, които от нова година са стопани на източната могила, вече са направили оглед на обекта. Днес при срещата с представителите на Министерството имаше и фирма, която поема изграждането на новата покривна конструкция. И имам уверение от тях, че в средата на април месец ще започне работа. Директорът на Общинският исторически музей в Нова Загора, Генчо Димитров, също съобщи за скорошен старт на ремонтните дейности на Карановската могила. Поради метеорологичните условия не са почнали по-рано. Реално договорът, който са сключили те, не мога да твърдя със сигурност, но той е от първата седмица на март месец, мисля, че. Те ми увериха, че да, реално нещата трябвало да се случат преди няколко дни, но поради така стеклите си обстоятелства, поради скандала, ще избързат, няма да изчакат по-хубаво време, реално може би почват всеки момент. От сайта на Министерство на културата става ясно, че вече има сключен договор за реставрация на източната могила, подмяна на вентилацията, осветителна инсталация и други подобрения, както и договор с археологически екип, който да отговаря за консервацията и реставрацията на артефактите в обекта. Оттам твърдят, че по могилата няма и манярски белези. Същевременно, откривателят на отлично запазената тракийска колесница в Карановската могила, доктор Веселин Игнатов, съобщи, че източно от могилата в нива и маняри вероятно са открили две колесници. По размерите на ямата аз съда, че вероятно са две колесници, защото размерите са по-големи и не познавам яма с една колесница с такива размери. Според мен тя нивата е прясно рана, може да се разбере да се попита кога е точно рана, но според мен са от няколко 2-3 дена. И тук възникна научен спор. Според директорът на Новозагорския музей, дупките са стари. Понеже информацията беше, че има и маниарски набег върху източната могила. Реално като отидохме с полицаите, валеше дъжд, посетихме цялата могила, обиколихме я, направих оглед на около 20-30 метра около могилата, понеже самата могила си има охранителна зона, която е определена с комисия. И нямаше такова нещо. Но след като почна да се тръби в интернет, че сериозно, че има някакви маниарски набези, аз се върнах. Върнах се и направих обиколка, може би 70 метра диаметър около могилата. И тогава видях един маниарски изкуп, 3 на 5 метра може би, и пресни следи, които всъщност доктор Игнатов е минал 10 минути преди мен. И маниарски изкуп се личеше, че не е нов, не е пресен. Нали? Всеки знае как изглежда пресно изкопан трап. Нали? Пръста е висока, а това става въпрос за нещо, което се е случило преди няколко месеца може би, защото пръста беше доста слегната и не се виждаше при първоначалния оглед. Димитров намери връзка между иманярските набези, счупената конструкция на могилата и възобновеното дело срещу доктор Игнатов за изчезнали артефакти от музея. Този скандал, който
тръгна в петъка, е всяка вероятно свързан и цели някакво такова обществено спрямо скандала, който ви говорих по-рано за Министерството на културата, които подновяват делото срещу господин доктор Игнатов. Двете неща според мен са свързани. Няма как да е случайно, как в един ден излиза едната новина и след, буквално след няколко часа или там колко дни ли беше, излиза ушким скандала за Източната могила, която е нападната от иманяри, а всъщност Източната могила е в това състояние от изглежда от доста време. Ето и коментара на доктор Игнатов. Каква връзка има делото, то, нали, което беше спряно и пак възмобилно, пак подновено, аз и за него ще кажа, но с цялата история. Това означава, че аз съм наел иманяри да копаят и да изкарат плесници. Или съм разрушил покритието на източната могила и съм махнал охраната. Аз не съм знаел за това. Кой е крив и кой е прав, тази история ще реши съда. Но сега е важно Министерство на културата да си влезе по-бързо във владението и да зарадва туристите, защото мнозина до този момент са останали разочаровани. Жалко е, много е жалко, че много от хората се връщат, като, нали, им кажа, че е затворена за посетители. И докато институциите се наумуват, то и манярите лудуват. Ами знаят къде да копаят явно, защото то това не е за първи път при нас. Ми последно беше на есен, на друга могила, в друга нива, също беше разкопано. Ми според мен не са местни хора. Историята за стопанисването на безценната за човечеството Карановска могила остава незавършена, защото още нищо не е започнато и нищо не е спасено. И оставям на времето да даде окончателния отговор. От Сливен, Стоян Радев.